Ще го прочетете ли? Може да се сестра ми, тя е Раиса. Ще ли го прочетете ли? Видео върви за нея ли са? Не, не, искам да го чуем. Той е фотографа. Чак се разтребей. Очи хубаво! О, май гад! Елия, не ти ще го прочетете. Айде, айде. Аз? Ма това е твоето. Не, тя, тя. Но мели. Нека нежна светлина, полъх от размах на ангелски крила. Усмивка, аромат, сълза, мила, чиста и добра. От извора на светлината любов раздава на земята и благославя нейните чеда със силата на любовта. Благодарение на хора като Нели, учителите са успели да построят блупринт на новата земя и да осъществят една мечта. Да слезе светлината на земята и да се завърне промисълът на любовта и светлина. Браво! За по-малко от минута бях си легнала да дремна и изведнъж станах и го написах. Супер! Благодаря на тебе! О май гад! Браво! Много се научил с тях да те видя на живи. О май гад! Това е много красиво! Това ще ми бъде на алтари, всеки ден ще ти праща молитви. О, вау! Ти даде ли твой? Това е на жената. Приказно. Благодаря ти много. Ще сложим.